Здравейте, хора ви отново, те са с мен, HTB. И започваме третия епизод на Devil Within. Да се пускаме в дебрите на тази зомбарионска игра. Доколкото разбрах, Шинджи Миками е създателя, един от създателите на играта. Той има участие, или може би е един от създателите на поредицата на Resident Evil. Затова може би играта е толкова изгробяла от към чудовища. Чудовища. Оле-ле. Къде отивахме ние? А, да, скочихме предния епизод в Азерот. Гониха на една тумба зомбите. Я ви. Зле, брат. Зле, че сега ще не изде някой зомби риба. Хоп-хоп. А, фенера с чупен май. Ще го менкаме ли с то стан? Значи ай тук той сам върви. Себастиан. Кота, аз съм вече. Ето ма, господин Себастиан. Господин Себастиан. Тук. Опа. Клаус оф да хорда. Хорде. Тук ще има май хорда с зомбита. Опа, има някаква книжка. А, фанера не е изгоряла, е. А, я на 2 часа. Ще видим тази инжекционна тук. Хикс. Тези книжки не мога ли ги прочетем? Не можем. Те са мога ли ги чугим? А, не се. Що ни бъде? Я видим сега. Няма ли мозък тук? Няма ли мозък? От тук имам патронки, късният човета. Презареден, добре. Ти моля го си. Може ла, няма нищо. Ооо. Това, кой не вижда е? Кой откъде не вижда, никой не знае, брат. Може тук горе има някой. Ай, хей, какво трябва да ги изгорим тези сме, ако няма сме клечка и кибрит. Ох, това е там стрес на лепичко. Тук горе не мога да се качим. Тя тесни коридорчета нещо. О, къде дълг? И как падна тук от нас, бе? Чекпоинт. Добре. Че, тук да няма някой капани. А, мозък. Хоп. Тук на къде сме? Не знаме ли? О, тук мога влезем в тази къща. Вратничка има тук. Се блъскава врата. Тук. Бутилка. Вземи тази бутилка, бе. О, тук има нещо. Какво е? Топ. Да, нидъл. Окей. Той нафъгли. Абобобоб, тук нещо има. Мозък. Тук има някакви метал парц. Там има мозък. Не, излезе. Не мога ли излезем тук през джана? Не мога да скачам. Я че да се върнем в къщата. Тук не е нещо, но там маше стълбище на фаз. А тук го палваме. Ама ще не слышат клечките. Ио. Какво беше това някакви блески? Ио. Ти си изпълни това. А ето клечка. Браво. Опа, а не граната.
Добре. Имаме си и гранати. Няма тук, постойте, тая братва не може да вземем тук от стената. Може ли? О, не, не, здравей, господин братва. Тук горе е коста. Кой говори? Опа, тук нещо има. Клечки, добре. А, мозък. Добре, тук не знам, няма копен. Оу! Това още не видях, напълно ми изгаря кръва. Тук. Още клечки. Оп, тук има някаква стълба, ама. Хоре има някакво бесен. Къде? Къде е? Сега се качва шумови. Аз не мога да се кача на тази стълба, за жалост. А. Тази стълба не мога ли да скажи по-надолу? Явно не. Не мога да се кача по стълбата, човек. А, братвата фъглик ли е? Дай ми брадвата. Оп, не да са. Ами да се взема надолу тук, ама. Не се обра. Тук обрахме, което имаше за обране. Тук бутилката се стои. То и аз тези пълни така. Тук в тази къща ще влезем, бе? Не трябва, да. О, о, о! Паренка сме тук, че но удари то скафан. Бутилки. Тук има някакви книги, които не може да видим. Тук има някакви... Тук в кенефа ли да? О, уоу, гледалци има тук. She's gone. О, тук има нещо. Мап. Михо, как е пускана тази карта? А, не, не ходи, не си сам. А тук има нещо. Партнер. Мария Хенсън. Почти не е фанала да я гледаме. Добре де? Да не знам там ли да го гледам къщата. А? Хвам да се апгрейдим нещо, а няма много малко такова мозък. Добре, може да сейфваме всъщност. Няма да взема неща. Значи, ай, хлебарките по стената. Има толкова много хлебарки, че. Си брадвата влачи, ето я. Ой, бабанчок. Не опитах се да избягам, но не успях. Просто слушам толкова бомби тук е. Аз кажа да може тя на... Няма да имам повече клетки. А, ти моля да фърля по бомбата? А? Да. Ехе! Защо ме оцелва? Аз съм толкова далече. Взем си брадвата му е. Искаме да сме... с брадви, мрадви. Оп. Малък. Тук нещо не.
Сазоре. Сазоре не няма нищо май. Това е бутилка тук долу. Подритвам си я. Не мога нещо. Оп. А, така мога да се крием по тръглото. Бутилки. Who's there? No, don't shoot. I'm not doctor. One of them. I'm a doctor. Marcelo Jimenez. You were in the ambulance before it crashed, right? Yes, we're lucky to be alive. Have you seen anyone else? My patient, Leslie. I saw him running up ahead, but... But? Come this way. Quietly, mind you. Have a look for yourself. Those things chased me all the way into the village. Me too. They're all over the place. Leslie went through that gate. Good lord. There are too many to shoot our way through. One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. You're the one with the gun. If you say so. There is a crank on the terrace. You will need to open it for to pass through. Ти там долу дето за твоги пред нас. Слеши се. Тук има някой вече тук. Over here! Hey! Over here! That's right, this way! That old guy is gonna get himself killed. Карай мой. Ти брадвата го разби направо с един удар. Мозък под земята. И аз се върли тук мозъка, брат. Той отгови да не остави тук мозък. Не, той не остави мозък. Защо не ни остави мозък? Не. Там клечките, да. Да вземем клечките. Хоп, сега го трябва тук да оставим да минем. Кой ще е? Има някакъв бейсен. Някой ме вижда. Значи аз не го виждам. Оо! Кой стреля? Някой горе от ляво. Това да видя го. Но защо ме стреля, бе, приятел? Не мога да го оцеля. Ага, бих ли го? Погна. Къде отчим? Какво става? Не. Имам патрони. Ай, там обаче има. Мозък има тук. Мозък. Имам патрони, че прибързи.
някакъв фарбалет ли, лук ли, какво нещо такова ще има, но те да се намерим. Ох! Тук капан дори не го видях. Тя се обада, катира ли? И катира е, пък отстани. Касалата е тук, като върши. Ми очи и да ги пъвим, трябва да ги съм къде да отворим вратата. Вратата трябва да отворим. И тук за коса качихме. Чекват. Какво е? Флашболт стрела. Флаш агон и кросбол. Трябва да е някакъв фъсбалет, ще намерим. И ще мога да ги флашваме и да... Аха, тук да се бъдат не скачили. Добре, си ще са патрони, те не са патрони. Да. Добре, не влязахме, откъде влязахме? Къде е тая голямата порта? А ни влязахме и така от... дясно. А виж, тук има мозък. И влязах на тези така. Някъде и там още една такава порта, ама. Я да видим, каква глядах има дъжде. О, те и ги там. Ох, то сме го ли убихме? Да. Няма явно да не видим там. Моля, скучам. Да, сега рева за смени, бе, брат. Няма, повече не. Патрони, да зарежи. За кога ги палим тези бали, има ли смисъл? Там има някакъв. Ой, той то си е с везачката, е човек. О, капан. Капана го виждам. Много гадно. Така бавно и взема отвънка и на контролирана. Тук на сами сме? Тук имаше там и третия етаж. Не се читава трешета за това. Хайде бе, по-бързичко бе, приятел. Където има много нагоре. Ама кривично, отведете и нагоре. Nobody knows. Ах е. Metal parts. Ама вече има тук. И някакво кашенце е било просто, което... Тифо е кибрид. Мисля фул от към. Да. О, добре. Неко да изляза направо от тама. Те тук и те да изляма. Не виждам се да го палят това си, но... Кой ще ми като запаля? Не ще ми като ми като запаля. Нага? Ще изгара. Хубаво, излям насам пък. Добре.
Не ми се хой към мене там да ги стигна. Какво ще се вързвам? Ито не мога, това е вързан. Това е вързан. А, ние тук пак се върна сме долу. А, он е там ли? Да. Заведи мой. Не остави мозък, нали? Е, не мога да преди. О, не. Гадай, о, как мога да се предпазвам, не мога явно. Пълта тук трябва да отворим, бе. Тоест не е ли да има някой пушка, че скоро на гърми тоест? Да го паря ли? Да. Последната клечка. Къде обаче той сега? Ето го, не? Explosive bolt, force bolt. Нямаме ли обикновение? Make, R1. R1. Добре, него ще го сложим тук. Так, я сам искам да го заведем. Един брабол, добре. Я нося на оръжие, това е много добре. Тук долу. А, и тук може да тук ще отворим това. Не знам какво стана. О, какъв е толкова... Тук се почерпихме. Тук се почерпихме сверски. Аз ми аз взех ли, бе? Как мен си ми взех, бе? Ни помпата, бе, приятел. Ето, браво, бе. Помпация. Къде ще съм помпацията? Тук. Тук взех ли има такова? He's watching, we can't leave. Добре. Хоп, хоп, хоп. Браво, браво, добре, че вляхме в тази къща, бе. Няма да този мазък. Тук е левра изхода.
А тук на пастата е руска. Те не ли чистите? Май не, там е другата, вижте ли там. А, да. Ама не знам какво правят тези сръчки. А къде излизахме тук? Ето тази. Те и сега как да го отворим те? Ай там, не че ли даваш ми? Ай тук. Great. There's gotta be something that'll get through this. Maybe a chainsaw or something. Chainsaw е резачка. Трябва да ходиш пълни с резачка. Дали искам да ходя при него е въпроса. Този с резачката, а ти с какво? А тук мога да взема факлата после, стои си имам брат. Ето и това сърп не мога да го взема. А там нещо не дай да взема, ама. Земи. А, бутилка. Оне се изглежда, че това бъде. Оне! И не едно стиесне. Оле-ле. Бе-бе-бе, оне измирихме се. Ой, припаднахме. Бе-бе, брат! Оне, някакъв идва в мене! Обвъчна, бе. Ехе, те една изкормва направо, бе, човек. Да спра ли? Такова че ще взели ли сме? Не, нищо не сме взели. Ужас. Ужас. Тук не е ли брадвата? Не, няма да бъдат във пътка, няма да бъдат. Оф, мой. Out of ammo. Айде. Много супер цакъсме. Много лъж се прецакахме. Ето го лъка. Окей, окей. Лъка го слагаме тук. Окей. Не, ще да се стои тук. Лъка. Ползвайте тази бинцовка. А, така. А, тук е на стрела, май. А, от тези са харпун. Е, това е, това е, което ни трябва. Не! Не! Дърбаме ръчката и ще
Чакваме. Така, да минаваме тук. Тук е помпата. Дай помпата. Така, окей. Вземаме помпаци. Слагаше тук, окей. Помпаци, болт, след. Добре, тук клякаш. Обезвреждаме сега това. Така. Тук видяхме този напис. Тук кой имаше? Нищо нямаше. Тук няма нищо. Тук мога да се крием. Тук няма нищо. Добре. Тук някъде имаше още една ръчка обаче. Тук вземаме това мозък. И сега пак чаша да си бира. Добре. И сега на тук. Там имаше едно хубаво. Може да... Да, идваме тук до веригата. Тук нали никой не причаква. Глеждаме веригата. Great. There's got to be something that'll get through this. Maybe a chainsaw or something. Тя се отим при това срезачката ми. Само тук е някой. А, за това съм виждал, е. Това е по-мана ока. Моля да си има ока. Не мога да взема. Не мога да си вземи стрелата. Ай, не го оцелихме. Оцелих? Чешо, че е храм. Запали го. Ай, не успях. Ай, ай, ай. Какъв пистолетът мой? Ела е. Сега по-бързо да ги паля. Не си виждаш? Да. Отбери тук ми сейфа поне. Тук поне ми сейфа. Тук, кой ма виждава? Не знам. Не ребяш сега сигурно. Они ревящи, они се заривят си. А тук има желе мозък. Какво доли? Ама много ще бъдам, че се губихме в бразбата. Бразбата ще ще е добъра помощник. И те ще дойдат от тук. Те ще ще дойдат и там е два мани. Ето и ще идват е. Това ли да го пивам се? Виго, виго! Може да няма да го убиваме. Той ли да го убива? Не знам. Върху! Не мога да карам да си да го удрежа. Не мога да карам. Ти хора, че ти не има тази тази. Ти добре. Ели! Не го оцели. Не да иди. Ето. Пак се забавяват.
Жутко. Имам граната по принцип. Той закатирал ми човек. Gotta take this guy down fast. Паниката ме отбива. Пуската няма патрони. Трето има само два. Обърлитам. Аз съм слопи, не мога да го оцеля. Он е изморица. Он е нямам хелт. Нямам хелт! Ай, гуд. Ама бягай. Кой то бе? То се лошия бе. То сди ту в началото. Да. I better hold on to this. Що да си ме? О, 5000.
Ама, ако аз се измах тази тризачка... Хубавото, останахме... без патрони. Ама имам резачка. Експлозив болт. Нямам повече такова обаче материал. Това къде беше това? Не знам. Я видим. Вром, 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 вром. А що хвърляш резачката? Ей, що хвърли резачката, приятел? Хвърлихме, да. Хвърлихме резачката. А, имаме граната, бе. Три гранати имаме. Very interesting. Wait! Over here! Wait, officer. You must take me with you. Detective Castellanos. Castellanos. He should be just ahead. It is imperative that we find him. Нехи. Еми хора. Май това ще бъде всичко за този епизод. Разцепихме първия бос или нещо такова като бос. Човека с резачката, който... Три чаптера нагони, човека. Три чаптера и накрая го... Кръцнахме. Ако ви е харесал видеото, пляскайте лайка, дизлайка, ако не ви е харесал, и до следващия епизод.